Ето какъв голям смок. Леле, змия. Виж, тук нещо е ял. Какво ли е ял тук? Мишки. Пиленцето. Тя да го извадим. Казва това пиленце, че много го изял. И натига отрепа, нали тата? Натига отрепа. Ето да го оставим така, да го снимеш. Ето виж. Ето го. Нема смок. И ще покажа на мама какъв смок съм извадил. Какъв смок. Змия. Голяма змия. Вижте, ти го отрепа, нали? Да. Ти го отрепа да не. Тата, мога да го снимам. Аз да го снимам. Няма. Добре. Да го снимам. Не. Това е на видео. Снимай го, смога да го покажеш на мама. Такъв смок се вдигнат. Не, това да го вдигнат. Опа! Опа! Да го смок. Ще замърга сложа на главата. Не може